Здравейте! Отдавна се каня да ви покажа как да си направите лесни хартиени гирлянди. Гирлянди от хартиени цветя. Ето това представлява гирлянда. За целта са ви нужни различни цветове хартия, каквито ви харесват. Цветна хартия, зелено, оранжево. Най-лесният начин е да изрежете, да имате разни формички, с които да изрежете цветята директно от хартията. Различните цветове хартия, различни форми цветя, каквито желаете. Ако нямате различни формички, има още един начин. Правя си шаблон, кръг и след това този кръг го прегъвам на няколко части. И изрязвам го каквато форма си желая. Може да бъде ето така. Най-добре е да очертаете и да си премерите, но аз не съм от най-точните. Това е едно примерно цвете. След като го изрежете от шаблон, от картон и си направите шаблон, може да го нанесете върху цветната хартия и да го очертаете. След това се го изрязвате, вече не прегънато, а изглеждащо съвсем добре. Като си направите различни цветя, различни форми, различни цветове, можете върху тях да сложите нещо допълнително, може друго изрязано цвете да сложите, каквото си желаете. След това взимате готовите изрязани вече цветя. Избирате си някакъв конец, който ви харесва като цвят, но той не трябва да бъде много тънък, защото много ще се люлее, няма да пада така добре гирлянда. Аз съм си избрала ето този конец. Правя си възъл накрая, който да задържа цветето. И започвам нанизването на цветята. Едно след друго. За разнообразие, ако имаме паети, маниста, можем да сложим върху цветята. Може и да не сложим. И това не ми минава през иглата. Преценяваме се на какво разстояние искаме да ни бъдат цветята и правим следващ възел. Ето, правим следващ възел и нанизваме следващото цвете. При мен това са шаблоните, но вие си слагате както искате подредени по цвят. Така, докато подредите всички. До желаната дължина на гирлянда. Може да ги закачате по различни начини. Могат да не бъдат така. Могат да бъдат и, например, ето така. Нанизани. По същия начин пак се правите възел, нанизвате и следващото, така докато ви се получи дължината на гирлянда. И след това си украсявате където си желаете. Надявам се да са ви харесали.